Клан Бой от канала Ender Gameplay България. Тук с мен е Крис74 и Прото. Те не играят с мен, аз игра синглплеер. И ще правим survival. Първо да убием крава. Папка. О, тук има много крави, бе. Ела, тук крава. Ела. Аз тук ги бия, се едно съм на PvP с тях. Първо да се хапнем. PvP с мобове. Ям брат ти, бе, кучко. Брат ви. Убих една крава и взех месото и го ям пред другата крава. Колко си зловещ. Та крава нищо не ми даде, бе. Уау. Illuminati confirmed. Къде е, бе? Ето я. Така, сега събереме дърво. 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 Дърво вик. Към. После да си направиме. Как се казваше, бе? Крафтинг тейбъл. Йей! Аре, бе, чупи го. Така. Нека да го обработим. Що съм с Стив, бе? Трябва да имам скин. Ама нямам. Йей! Тъй! Оф, обаче ще викам това тъй, бе. Така! И нека да сложим това, да си направим пръчка, да си вземем пръчки, така, да направим и тъй, ей така, да си направим, как се правеше брадва, бе? Абе, как се правеше брадва? Лесно. Пръчки, брадва, как се прави брадва? О! Аз вместо да сложа пръчките отдолу, слагам дървото отдолу. Ето брадва. Кам. Опа. Апе. Изчупиме още малко дърво. Къде се е стъмнило. Ох, къде е паднал, бе. Достигнато постижение събиране на дърво. Забавно. Така. Чупим дърво. Много е скъпо. Изчупим и долната. Така. Какво стана, бе? Бати лага. Оправи се. Аре, мърде. 45 дърва. Няма да ни стигне за хоум. Ми копай да имаш. Охо, ще живеем първоначално в мина. Не в мина, в дупка, в нещо. Сега трябва да си направя кирка. Аз не помня как се правиш кирка, явно. Значи, слагаме една пръчка, а не две пръчки. Трябва да направим още пръчки. Чакай. Ти. Ето. Сети се пак се прави. И една лопата. И така. Къде да си направим холмето? То тук няма никъде къде може да си го направим. Направи го на дърво, бе. Как на дърво? Ми върху дърво стъпи и там го направи. Добре. Тук намерих някакво хубаво дърво, ама така да се стъпим сега. Така. То ще се получи, бе.
Към. Към. Тън, тън, тън. Тън, тън. Тън, тън, тън. И може да го заградиме. Така. Кравата ме гледа хубаво. Като за първа къща на дърво. Добре се получи. Ама как се качваме? Ако се лезем, ще направим стори. Нека да убием тези хубави кравички. Това така. И тия. Към... На кой дойде родителя му, бе? Чух някой да вика сервирано е яденето. Сервирано е яденето. Омага. Крис, твоите ли, бе? Какво? На тебе ли да е баща ти или дядо ти? Какво? Чух някой да вика сервирано е яденето. На Иван? Си. Не, при мен няма никой. Сервирано е яденето. Абе, майка ти спря клипа? Не. Още си имам, бе, как толкова кратък клип. Аре, аз се сайд. Идвай. Ще направи, бе. Ох, бате! А защо скачам? Така. Стига, бе. И там... Да щупим това тук. Това. Така. Това. И тук ще ни се получи доста хубаво. Не доста хубаво, доста скапано, защото е твърде малка. И мерси за гледането. Следващия епизод ще направим нещо по-голямо. Чао! Чао!